Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, представители на администрацията, взимам думата от името на нашата група. Продължаваме промяната Демократична България. Ние излязохме със становище и публично, но все пак искам да ви запозная и лично от тая трибуна. Каква е нашата позиция? Ние няма да подкрепим така предложената структура на администрацията, защото считаме, че тя първо не отговаря на изискванията на закона, второ няма логика в нея, не виждаме философия за управлението и някак си изглежда, че тя е направена само за да обедини мнозинството в настоящия общински съвет, така че то да подкрепи кмета. Какво имам предвид? На първо място, броя на ръководните кадри се увеличава на по-високо управленско ниво с 7. Увеличаването на заместник кметовете на 6 и директорите на 16 води до съществен ръст на фонд работна заплата. И какво от това, ако ние сме запазили общата бройка на администрацията, но в резултат на увеличаване на ръководните кадри ще повишим значително разхода за фонд работна заплата? Това във връзка с разговора от предната сесия за затягане на коланите на русенци, които трябва да плащат по-високи данъци. Какъв пример дава общината в тази посока? По брой заместник кметове община Русе превъзхожда София, Варна, София с 5, Варна с 4, Стара Загора с 5, градове с които сме измерими и сме с по-малко население. Няма оправдание за това. Представената структура, освен всичко останало, е силно разтеглена по хоризонтала на второ и трето управленско ниво. Това е предпоставка за размиване на отговорности, за нарушена координация и капсулиране на субектите на второто управленско ниво в собствените си ресори. Що се отнася до длъжността секретар, на която господин кмета отдели особено внимание? Аз първо считам, че е незаконно, в противоречие с нейната функционалност, такава каквато е предвидена в Закона за местното самоуправление и местната администрация, да й бъдат възлагани функции като приходни и местни данъци и такси. Просто защото смисълът на секретаря, чиято роля в общината законодателя е лимитирано определил, е той да създава организация за работата на общината. Именно затова той има предимно административни функции. Възлагането на други функции излиза извън рамките на закона и би довело до приемането на един незаконосъобразен акт от наша страна, ако решим да го подкрепим и го направим. Моля? От името на група, което ще помоля предварително да се казва, като се за микрофона. Аз го заявих още в началото. Имам още съвсем малко какво да кажа. Смесването на социалните дейности с здравеопазване и транспорт е знак за подценяване, определено на всички тези дейности, и аз не споделям изразеното в изказването на господин кмета, че понеже, видите ли, транспорта има и социални функции, то тогава логиката е, че транспорта може да бъде управляван от една дирекция заедно с социални дейности. Не, дами и господа, важна е компетентността на лицата, които ще работят в тези общински структури, така че те да могат да управляват професионално и качествено съответните дейности, а не да ги обединяваме под тяхната функционалност. В този ред на мисли считаме, че не следва да бъде подкрепена така предложената структура и ние ще гласуваме против. Благодаря ви.